Това просто не знам как да го нарека. 21 век ли е, 22 век ли е, 23 век ли е. Гледай какво се случва. Ако сутринта, като съм излезнал за работа, не бях направил този дига, там 20 санта, тази чиката вода, иска да влезе в къщи. Супер, нали? Имаме си лодчица, его тук с джипа и ще може да си шпоркаме. Някой да вземе да обърне внимание в тази община. Какво да правим? Не знам. Някой има някакви идеи, съвети как да слушаш нещата по някакъв разумен начин. Ето го. Достъп до къща ли? До гараж ли? До другия кумшия? Гледай. Водичката е яко. Особено тук, па той не знам как ще влезе. Никаква идея. То не е само тук. Айде, локално да бъде. Говорим още малко да видите. Пълна мизерия. Иначе плащаме данъци, прегледи, застраховки, винетки. Ето, тук. Ето. Тук имаше една госпожа, където обясняваше за строителните площадки били. Нищо не е направило момчето. Ако има някакво отводняване и някакви канализации, ще да е добре.